Невропсихологична оценка може да се направи както в кабинета на специалиста, така и по време на домашно посещение. Невропсихологични тестове провеждат психолози, невролози и психиатри. Крайна оценка и препоръки за поведение и лечение се дават от наблюдаващия невролог или психиатър. Когато аз провеждам невропсихологичната оценка на моите пациенти, първо разговаряме с тях и с техните близки, за да могат те да споделят техните наблюдения и притеснения. След това провеждам общ и неврологичен преглед на пациента, за да се ориентирам в физическото състояние и след това преминаваме към невропсихологичната оценка. Тя представлява поредица от тестове. Кои тестове ще използвам при съответния пациент и в какъв ред, зависи от конкретното състояние на пациента. Самото изследване не е стресиращо, не е болезнено за пациента и не предизвиква никакви усложнения. Не се изисква никаква подготовка за изследването, освен това пациента да не бъде гладен по време на изследването. Задавам различни въпроси, поставям различни задачи на пациента. След приключване на изследването, още същия ден или на другия, давам оценка на когнитивния статус или с други думи, това значи оценка на паметта, речта, вниманието, цялостната когниция на пациента в конкретния момент. Давам насоки, дали са необходими и какви изследвания. Давам препоръки за поведение, какво трябва да се направи, за да се подобри състоянието на пациента. Давам и оценка дали има в момента когнитивен проблем, с други думи деменция, колко е сериозна тя и какво трябва да бъде по-нататъчното поведение и лечение, както по отношение на проследяване, така и дали се налага медикаментозно лечение. При пациенти, при които има установена деменция, когнитивен проблем, уместно е да се провежда невропсихологична оценка на всеки 6 месеца, за да може да се реагира при промяна в състоянието.